праща топката на границата на наказателното поле. Не, но блокира на неговия изстрел. Продължава атаката на Врачани, Чавдан Ивайлов, Генов. Какво ще направи? Има ли кой да отправи изстрел? Отговорът е не. Дориан Мабунски. Сега хубаво подаване, няма засада, шанс за гостите, спасяване, още една възможност, 1-0 за Славия, Радослав. Може би Атанас Захиров е човек, който покрива засадата, именно той бе първият, който вдигна ръка за засада, а обикновено човека, който вдига ръка, покрива засадата. Много сложна, много дискусионна изглежда си. Ето го изпълнението на Корера, Дориан Мабунски, 1-1 бот. Ето още веднъж, забравен от защитата на Славия, кой трябваше да отговаря за него? Това е големият въпрос тук. Нямаше нито един футболист в бяло.